Уважаеми професор Юруков, Ваше високо преосвещенство, Ваше преосвещенство, уважаема професор Радкова, уважаеми доцент Марин, уважаеми преподаватели, скъпи студенти, дами и господа. Тази година отбелязваме 230 години от рождението на Велик Българин. Просветител, педагог, църковен деец, книжовник, художник, писател и преводач. Но най-вече велик български учител. Патриарх на българските писатели и педагози, така с много уважение и любов, години по-късно ще го нарече Константин Миречек. Днешната научна конференция е част от националните чествания във връзка с годишнината под патронажа на негово светейшество българския патриарх Неофит. Искам да благодаря на организаторите на тези чествания. Неврокопската света митрополия, Югозападният университет Неофит Рилски, Рилската света обител на местните власти. Вие, уважаеми дами и господа, заслужавате цялото ми уважение като хора, защото за разлика от много политици и нарекли се общественици, пазите познанието и почитате паметта на този голям българин. Познавате живота и делото му и горди сме, че още разчитате следите от неговото име в община Банско, Благоевград, Габрово, Самоков, Коприщица, Сандански, Кюстендил. И така поколение след поколение се запечатва в националната ни памет неговото дело и формира нашата идентичност. Уважаеми дами и господа, преди няколко години негово високо преосвещенство митрополит Пимен ни остави много завети, но един от тях трябва да помним най-вече, защото сме тук в Югозападния университет. Още повече задълбочено да работим върху книжовното дело и духовното наследство на този възрожденски просветител. Смятам, уважаеми дами и господа, че днес с тази научна конференция изпълняваме част от този завет. Защото това наследство е изключително богато и многопластово. Така както богата и многопластова е била неговата личност. От светското училище и взаимоучителната метода до философските трудове с проникновено познание на човешката нравственост и морал. От закодираните послания в светите книги до първата българска граматика, съчетано с бунтарски дух и неистово желание за българско училище на български език. Вярно е, че българската история, особено периода на българското възраждане, е писано през историята на личности. Сбор е от биографията на значими фигури. Разбира се, на първо място това се отнася и до Неофит Рилски. Достатъчно е да проследим отделни периоди от неговата дейност, да прочетем кореспонденцията с негови съвременици, особено тази с неговия ученик Захари Зограф. Така година по година ще наредим възела и ще нарисуваме сложната и преломна картина на първите години, първите десетилетия на 19 век. Годините, от които започва летоброенето на българската нация. Много трудно би била правдивата ни оценка за този период, ако не познаваме в детайли тези години. Ако не познаваме историческия контекст с вътрешните промени в самата Османска империя, големите трансформации в развитието на обществата в Западна Европа, за която се говори тогава като за свободен свят, защото няма робство. За спецификата на процесите тук на Балканите. Ако не познаваме дълбоко какво означава да бъде прекъсната с векове образователната традиция на една духовна империя, българската, създадена от писменост, книжовност и култура, и къде и как успява да съхрани тази книжовност, тази духовност и тази култура в българските манастири, в тези светилища. Да си отговорим на въпроса, защо една малка книжка на отец Паиси няколко десетилетия преди това сложи началото на всички начала, макар и да знаем,
Има опити и на други историци да пишат българската история, но тя остана в паметта, защото освен историята и фактите, там имаше и нещо много важно. Посланието за пробуда. А българското просвещение е преди всичко движение за просвета, за утвърждаване на народността и формиране на нация, различно от западноевропейското просвещение. Тези специфики трябва да ги отчитаме. Просветата и борбите за църковна независимост вървят заедно. Духовността, съхранена в светите места, отново ще се възроди оттам, за да освети пътя за културно и политическо възкресение и самоопределение на един древен народ, за създаване и на самостоятелна държава. Затова духовниците и просветителите и водачите на църковната за църковна независимост са почти едни същи. А наред със знанията, православното християнство, те задават и един морален кодекс. Учат на възпитание и ценности. Пророчески са думите на Неофит Рилски. Стига толкова спавание, що е спала България доволни векове. В тези на пръв поглед обикновени думи се съдържа еманацията не просто на една отделна личност, не на една отделна биография, а на цяла една епоха. Уважаеми дами и господа, делото на Неофит Рилски безспорно става част от нашата собствена идентичност, въпреки предизвикателствата на времето и съдбата, съхранена повече от 13 години. Това е моето разбиране и днес на тази конференция. Искам да изразя това, че не мога да приема тенденцията, която напоследък се заражда от знаете и незнаете експерти и следователи за омаловажаване на българската история, особено на българското възраждане. Още повече не мога да приема изводите, звучащи иначе дефинитивно, че трябва да се води битка срещу забележение идеализацията на възраждането като епоха на единение на българите. Стига се до драстични внушения, че църковната независимост не би се състояла без забележете заслугите на Османската империя и на Османската власт. А българското образование е благодарение на насърчаването на светското образование от същите тези власти. Е, послужливо се пропускат някои допълнителни факти за характера на училище. Личността на отец Неофит Рилски не може да се внесе само в собствената му биография и в преживените години. Бяха споменати днес в учебниците по история само като илюстрация на взаимоучителните методи в прохождащото българско образование, в развитието на българското училище, е всъщност нищо повече от признание за собствения нихилизъм, за собствената ни история. А българската възрожденска интелигенция, уважаеми дами и господа, имаше историческа мисия за разпространението не само на новите идеи, но за прогресивните идеи на своето време, която въпреки своите специфики на догонващо развитие, изведе на културната и политическа сцена един народ, който 5 века робство не успя да изничи. Историята с днешна дата. Историята, за да се защитава, трябва да се познава. Обръщам се към вас, уважаеми преподаватели и следователи, към вас, уважаеми млади хора и бъдещи преподаватели и следователи. Няма по-силно от науката и фактите. Нека историческата памет да не бъде пометена от конъюнктурни интерпретации, защото някой е решил, че в днешния глобален свят те ще вървят, а за съжаление понякога носят и дом. Вашата работа, научните изследвания са най-сериозната съпротива срещу обезличаването и безпаметността. На добър час на конференцията!